заключителната част, преди да започнем, това са отчуждителните процедури. Около 2,5 милиона сме изплатили за отчуждение и право на преминаване. Всъщност това са и най-бавните процедури, защото почти винаги има обжалване. Символичната първа крачка на метрото направи заместник-председател на Европейската комисия Юрки Катайнен, който обаче подчерта, че на еврообщността не трябва да се гледа само като на каса за пари. За мен е голямо удоволствие да бъда част от началото на строителството на този участък от метрото. Важно е да се подчертае, че то се изпълнява чрез съфинансиране от Европейския съюз, т.е. с пари на други европейци, освен България. Европейският съюз не е само машина за пари, но и институция, която трябва да свързва хората. След откриването на метрото, Катайнен заедно с вице-премиера Томислав Дончев се включи в дискусия с граждани на тема бъдещето на Европа, бюджета и отбраната. Двамата отговаряха на въпроси на присъстващите, свързани именно с разпределението на евросредствата и общата визия на Евросъюза. Каква е добавената стойност? Каква е ползата? Какво е преимуществото на едно европейско финансиране спрямо финансиране от националния бюджет? Че то отива да запълни някакво попълне, изменя мястото, с което се преминава трудно, че носи паневропейски ползи. Това е въпросът на въпросите. Еврокомисарят Катайнен днес се срещна и с премиера Бойко Борисов. Българският министър-председател подчерта, че Европейската комисия трябва все по-голямо внимание да отделя на справянето с киберзаплахите и киберпрестъпността. Именно това ще бъде едно от ключовите послания на българското европредседателство. По света и у нас продължава. Нов затвор за 400 лишени от свобода ще се строи в Кремниковци и още до края. Погром след мача Левски Хайдук Сплит. 20 маскирани младежи, въоръжени с метални тръби, пребиха клиенти на заведение в столичния квартал Младост 3. Шокиращо престъпление. 18-годишна майка е заподозряна в убийството на детето си. Момиченце на година и 10 месеца беше открито удушено в град Стамболийски. Майката е задържана и предстои да й бъде повдигнато обвинение, съобщиха от окръжната прокуратура в Пловдив.